Какво ста, хора? Първо ще започнем с смяната на името ми, Go Gaming, Clash of Clans, Clash Royale, more. Значи, наистина не снимам много на Clash of Clans, снимал съм до сега само един глич, той с една програма. Но ви обещам, че ще започнем да снимам бази за Танхал 9, Танхал 8, атаки, дефенси и така. Ще има giveaway за може би около 60 или 70 абоната. И ще видите наградите. Та добре. Обаче също забравих да ви спомена за подкрепата от Вики, който ми направи реклама на канала. Благодаря ти, Вики. Ако някой от вас не го знае, той е български ютубър, който качва главно на Clash Royale. Понякога и на Clash of Clans. Има около 120 абоната. Благодаря, Вики. Нещо обаче ще снимаме много Clash Royale, от която започваме от това е мой акаунт, който е втора арена, нали, с друг профил и съм първо ниво. Поредицата ще бъде на име пътят от арена 1 до арена 9. Или поне до 8 горе-долу. Ще видим докъде ще стигнем, да започваме. Ето го профила, то имаме един free chest и после ще silver chest. Добре, отваряме free chest. Tombstone. Добре. То. Вижте, ето това е профила ми. Джемовете просто от арена, но няма много какво да прави, освен да си купувам нали честове, за което не ми се събират. Ако се наложи, нали ще ги презаредя. Ще си вкарам може би около 500. Така, това се прави достатъчно. Да започнем с битките. Имам 16 карти в този профил, другия имам 59, ако не се лъжа в силният ми. Аз имам 3 профила. Този е най-слабият. Вчера започнах с него и го изведох до арена 2. Да продължаваме. Започваме първата. Епизоди ще има може би през около седмица или по няколко, около 2-3 дни. Добре. Четвърти левел. Да го видим. Ще ни изненада ли с нещо. Тук ще ми трябва Fireball. Да. Добре. Фак. Този мускетър много мраза, когато нещо има пред него и го засенчва. Добре, сега оформяме нашата атака. Не успях да се защита много добре наистина през тази първата му атака. Ще се опитаме поне да направим качествено нападение. Бомбър. Така. Това е само за такова. Точно пък има стрели. Даже до гиганта дори не успя да докосне колата му. Просто нямам думи. Уби го. То се видя. Другият ми профил съм 8 арена. Най-силният по-така слабичкият е в 7. Този е във 2. Обаче тук нещо не ми се получава. Първо едното, че съм по-силни картите. Второ, че кулата му бе повече демидж. Добре. Стига, бе. Не му хвана мускетара. Фак. Той иска направо да ме нокаутне от първия път.
Ще успея явно. Да. Добре, хора, ужасна битка. Просто нямам думи. Това ми е първата, ако не се лъжат, втората загуба от този профил до сега. Добре, дайте го видим. Колко е силен. Не е много, но просто с 3 рер карти, с другото е Conan и ме постоянно победи. Дори епика, който си спечелил там от началото, преди да започне оферена на си го оставил, ме победи. Да успеем ли поне Crown Chest? Хубавото поне е, че имам Tombstone и Goblin Hut, които може би скоро ще използвам, но ми трябва още нещо от Арена 2. Някой епик, може би балон, по-добър Giant Skeleton, Giant Skelet, защото не е нещо особено. А балонът с гигантът, когато, нали... Yes. Като се отклони, нали, в гигантът, който има доста кръв и балонът се възползва, че демиджът му е 600. И така. Добре, този ще го вземем за сега. На едно. Какво да правим? Направо го атакува. Спробваме за 3, въпреки че не е от най-лесното. Да не удари мини пеката. Ще успее. Yes. Добре. Се наложи още да атакуваме с гиганта. Добре. Сега, може би ще му пусне. Няма ли, този човек няма ли нищо по въздух? Валкирия. Така, да успеем да сътворим нещо. Това не беше много умно. Да ми ресе бейби драга на миньоните. И сега вече може би го взимаме, да. Тук успяхме поне да се компенсираме от миналата битка. Победа и загуба. Силова чест, нищо особено. Така продължаваме с още една. За да не бъде толкова ската клима, 8 минути. Звука. Така. Гигант на второ. Може би от другата страна, не. Явно. Окей. Няма успея да копирам. Ще се отблъсна към Бейблер. Yes. Нищо, хайде. Това ли му е пикат? Само да не е скелета. Нарами, точно скелета. Стрелит. Скетар ще си свърши работата. И те скелечета много ги мразя. Сега ще ми пусна стрелите. Да. И ми изби почти всичко. Много бързо ми трябва. Момент да се включим на зарядно. Ето. Добре, пускаме. Това го най-мраза. Фак. Какво ли ми пусна? Обърках се. Защо бе? Никак добре не се получи. Добре, че не успя да оцели почти нищо. Мини пекато ще направи един удар. Фак. Ще бързо ми пусне скелета на армии.
Ще успеем да изравним. Давай, давай, готово. Успяхме. Да не мъчим мини-пеката. Yes, добре. О, фак! О, поне. Чем фаербол. О, той не беше много умно. Добре, че не пуснах мини-пеката. Да. Ще успеем да изравним. Най-малкото. Да пробваме пък така. Няма да е най-успешно, но... Какво се прави? Давай, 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 давай. Фак. Нищо. Все пак добре. Пускаме. Така. Не, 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 не. Не. Сега ще ми пусне стрелите. Разбира се. Не, фак. Ще успея, да. Готово. И тук взехме победата с 2-1. Четвърти левел. То няма да има нищо. О, супер чест. Добре. За сега ще е това. Ще отворя краун честа после, което отново ще снимам в този клип. Но няма да показвам как играя, за да не губим на празно време.